Здравейте хора, аз съм Хана Банана. Ще се опитвам да снимам по-леко и да говоря по-леко, защото има спящи хора в къщата. И днес ще ви покажа моите учебници за училище. Първо ще ви покажа тези тетрадки. Тази, която я взех за 1,30. Има такива линии. Ето. Няма нищо писано вътре, защото още не съм почнала. Имам такава червена. Тя е с квадратна. Още една червена. Вече показах и зелената ви показах вътре. Имаме една такава. Вътре изглежда така. Тя е с не взех се от 2,50. Тази тетрадка изглежда така. Тя е от Jumbo за 3,90. Тази е 1 евро, 1 лев. Взех я от книжарницата за 1 лев, казах. Следва, тези ги видяхме, още по-големи тетрадки. Една такава, на такива сладурчета. И ето ги листите. Това са листите. Така. Имам още една такава. Една с квадратчета. Още една такава. Имам 3 такива и 2 такива. Да продължим тези папки. Жълта папка, бяла папка, зелена папка, синя и 2 червени и една черна. Това са ми папките. Сега учебниците. Четири учебниците. Първият учебник изглежда така. Вторият учебник. Третия. И това са учебниците. Следва продължаваме. Такова. Вътре съм си сложила някои неща. Например, като стрелка. 2 лепила. Лепилата ги взех за 59 стотинки. Ето цената. Няколко моливи. 5 молива. И една ножица за 3,50.
да ги сложим вътре. Наливник. Първия ред се гледа тук. Тук са две гумички. Едната струва 99 стотинки. Взех си и как му вика това за химикала. Тук вътре са сак, като свърши мастилото, още едно мастило сак. Тук има молив. Тук има молив за писане. Тук също молив за писане и тук молив за писане. Една линейка. Много ми харесва линейката на колектора. Ето е линейката. Много ми харесва. Става да се покъсва. И да. Сега да минем на другото. Чантата също ще ви покажа. Тук имам фломастери. И тук ми са моливите. И това ми е моливника. Кутия имам на Фрозен. Не взех за... Момент. За 10,59 взех кутията. И мисля, че беше това. Да не забравя и чантата. Това е моята чанта за училище. Тук съм залепила лепинки на Фрозен. И тук е празно. След като ще сложа учебниците вътре. И това беше моя клип. Радвам се, ако нещата ви са харесали. Всички учебници и тетрадки. Всичко. Радвам се, ако клипът ви е харесал. Абонирайте се, харесайте. И нямам друго какво да кажа. Затова чао, до следващия път. Обичам ви.